Ултравиолетовите и сините лъчи бомбардират очите ви непрекъснато. Всеки ден, навън, вътре, дори и през нощта, когато светлината е слаба. Сигурно знаете, че слънчевите очила предпазват от слънцето. Но как да предпазите очите си от увреждащите сини лъчи на компютъра, таблета или дори телефона си? А какво да кажем за опасните от блясъци, светлинните пръстени и слабото осветление, когато шофирате по здрач, по изгрев или нощно време? Един чифт очила не би могъл да ви предпази във всички тези ситуации. До сега. Представяме ви революционното откритие в областта на зрителните технологии – очилата Eagle Eyes SuperSight 3 в 1. Очила за подобряване на зрението през деня, нощта и пред екрана. Eagle Eyes са първите, които използват оптичните технологии на НАСА за известните си слънчеви очила. А сега извършват революция с новата си система за тристепенна защита и подобрение на зрението, която е лесна и удобна за ползване. Вижте! Започваме с изключително популярните слънчеви очила с поляризирани стъкла. Световна сензация и първите, които използват оптична технология от НАСА. Всичко е толкова ясно. Все едно гледам на висока резолюция. Просто слагам това и готово. Красота! Доста намаляват от блясъците, а цветовете направо изпъкват. Но почакайте, какво се крие за тъмните стъкла? Новите революционни очила Eagle Eyes Digital. Точно така, просто свалете слънцезащитните стъкла и ето ви очилата Eagle Eyes Digital с новата технология за естествена светлина Digitech. Те значително намаляват вредните ефекти от сините лъчи, които излъчват компютрите, лаптопите, дори и смартфоните. С новите очила Digitech мога да работя по-дълго, защото намаляват интензитета на ярките сини лъчи. Това е начинът да предпазите очите си от напрежението пред компютъра. Но това не е всичко. В нощни условия и при слабо осветление поставете стъклата Night Light. Единствените очила за нощно време с революционната неполяризирана Night Light технология. С тях се намаляват от блясъците и виждате по-ясно през нощта. Вау, разликата е огромна. Пробвала съм и други очила за нощно време, но не и такива. Тези са наистина добри. Подобрение и защита през деня, нощта и пред екрана в една модерна и удобна система. Това са уникалните очила SuperSight 3 в 1 на Eagle Eyes. Страхотна идея! 3 вида очила в едно. Лесно се поставят и свалят. Чувствам се като Джеймс Бонд. Eagle Eyes? Харесват ми! Проектирана по подобие на капчиците масло в очите на орлите, оптичната технология на НАСА Eagle Eyes е толкова напреднала, че това са единствените слънчеви очила, удостоени с място в алеята на славата на космическата фондация. Eagle Eyes е основоположник на оригиналната технология за лещи, които блокират сините лъчи. А сега продължава да подобрява зрението и живота на хората с новите си очила за целодневна и нощна защита, които можете да ползвате винаги и по всяко време. Идеята за 3 в 1 е страхотна. Просто слагам очилата в джоба и съм готов. Отиват както на мен. Отиват и на Така и теб, на да. Вътре, навън, дори и през нощта. Фаровете на насрещните коли, от блясъците и светлинните кръгове много ме притесняваха. С Eagle Eyes виждам спокойно и шофирането отново е удоволствие. Всеки ден очите ми се натоварват от екраните на компютри, телефони, таблети. Очилата Eagle Eyes Digital ми помагат да съм съсредоточен, като намаляват от блясъците и блокират сините лъчи. Освен, че работя здраво, обичам и да спортувам, обожавам удобството на поляризираните очила с магнитчета Eagle Eyes. Добре изглеждам, нали? А настъпили нощта слагам стъклата Eagle Eyes Night Light. Разликата е огромна. Хитро, нали? За първи път в света 3 стъкла Eagle Eyes с една красива и висококачествена рамка. Всяко стъкло е специално проектирано да защитава и подобрява зрението ви при всякакви условия. Очилата Eagle Eyes Digital са изработени по технология за естествена светлина Digitech и блокират вредните сини лъчи, които цифровите екрани излъчват, а специалното им антирефлексно покритие спомага за облегчаване на очите при работа с компютър. Аз не нося очила, но Digitech ми помагат при работата ми с компютър, лаптоп, таблет, дори смартфон.
Очилата Eagle Eyes Night Light са изработени по революционна технология, която намалява опасностите при нощно шофиране, като омекотява от блясъците и добавя контраст, за да подобри шофирането при слабо осветление. Очилата много намаляват от блясъците. Благодарение на тях нямам проблем с камиона зад мен. Очилата Eagle Eyes са страхотни. И разбира се, любимите слънчеви очила Eagle Eyes са защита срещу ултравиолетови и сини лъчи, които държат първенството по качество и модерност при слънчевите очила. Тъмните им стъкла, разработени по оригинална оптична технология на НАСА и сертифицирани от Космическата фондация, се задържат на рамката с помощта на магнитчета. Това са първите слънчеви очила, при които виждам голяма разлика. Тройният поляризиран филтър спира 99,9% от вредните ултравиолетови А и Б лъчи, както и сините лъчи. В същото време позволява проникване на леките лъчи за оптимална защита и зрителна острота. Еха! Като офталмолог винаги съветвам пациентите си да предпазват очите си от слънчевата светлина. Но в днешно време прекарваме много време пред екрана на компютъра, таблета, смартфона. Това е допълнително излагане на потенциално вредните сини лъчи. Стъклата на Eagle Eyes Digital са революционни по отношение на предпазването на зрението. Първо, технологията Digitech за спиране на ултравиолетовите и сини лъчи филтрира високоенергийните сини лъчи, които мониторите и цифровите екрани излъчват. Тези лъчи могат сериозно да увредят ретината. Второ, антиотразяващото покритие намалява отраженията и от блясъците и облегчава напрежението в очите. Преди да ги сложа, дори не осъзнавах, че напрягам очите си. Човек не усеща, че го прави, защото е свикнал. Когато сложиш очилата, сякаш очите ти се успокояват. Вълнуваща част от системата 3 в 1 на очилата Eagle Eyes са стъклата Night Light. Антирефлексни лещи са специално покритие. Те филтрират светлинните от блясъци. Така може да шофирате нощно време, като виждате по-ясно всичко около себе си. Мразех да шофирам през нощта, заради отблясъците и фаровете на колите, особено по магистралата. Очилата Night Light много ми помагат при нощно време с отблясъците и насрещните светлини. За 3 чифта очила може да похарчите над 400 лева. Но ако се обадите сега, ще получите новите Eagle Eyes Super Sight 3 в 1 с фиксирани стъкла за пред компютъра, поляризирани слънцезащитни стъкла и стъкла за през нощта на специалната цена от 119 лева. Но това не е всичко. Поръчайте сега и ще получите този удобен кълъв и микрофиберна турбичка, които да предпазят очилата ви, за да сте готови за всяко време на денонощието. През деня, нощта и пред екрана. Ще получите безплатно и този луксозен Eagle Eyes комплект за почистване. А за тези, които обичат да спортуват, сме добавили нашите 2 приспособления. Просто ги поставете на дръжките и очилата ви няма да мръднат. Получавате всичко това. Цялата система Eagle Eyes Super Sight 3 в 1 само за 119 лева. Не чакайте, обадете се сега на телефон 02 437 2277 или посетете нашия уебсайт tvboutique.bg и поръчайте вашите Eagle Eyes Super Sight 3 в 1. Разширете кръгозора си и подобрете живота си. Казват, че заетите хора са тези, които най-бързо ще ви свършат работа. Аз съм точно такъв зает човек. Но където и да съм, очилата Eagle Eyes са с мен. Те са удобни и предпазват очите ми. Преди избягвах да шофирам нощно време, но вече не е така. С очилата Super Sight 3 в 1 виждам ясно по всяко време на деня. С времето ултравиолетовите, сините лъчи и другите атмосферни замърсители увреждат деликатната тъкан на очите ви. Слънчевите очила Eagle Eyes Super Sight предпазват очите ви от вредните ултравиолетови лъчи. Повече от 10 години Eagle Eyes е наш партньор в космическата ни програма за сертифициране. Единствено техните слънчеви очила притежават официален сертификат от нас. Продуктите на Eagle Eyes използват иновативна космическа технология, за да предпазят човешкото око от вредното влияние на слънчевата светлина, като същевременно подобряват зрението. За нас е чест да работим с такива партньори. Поздравяваме ги за успеха им! Преди години учените от НАСА откриха, че орлите имат уникални маслени капчици в очите си, които филтрират вредното лъчение и позволяват проникването само на определени лъчи.
а това им дава изключително мощна зрителна яснота. Откритието дава начало на изцяло нова технология, от която се ражда Eagle Eyes, който вече 3 десетилетия е водещ лидер в стилната защита на очите и подобряването на зрението. Повече от 25 години в Eagle Eyes Optics сме се посветили на идеята да предпазваме и подобряваме зрението на хората по целия свят. Нашите технологии се развиват паралелно с нуждите на хората. Компанията ни продължава да открива нови начини да подобри зрението на хора в различна възраст. След години на разработка съм щастлив да ви представя новите ни очила SuperSight 3 в 1. 24-часова защита и по-ясно зрение с тези 3 магнитни стъкла в един чифт стилни очила. 3 различни функции. Това е уникално. Не съм виждала други такива очила преди. Eagle Eyes създават първите революционни слънчеви очила, които спират вредните ултравиолетови и опасните сини лъчи. Но слънцето не е единственият източник на сини лъчи. Екраните на компютрите, таблетите, смартфоните и другите цифрови уреди излъчват значително количество сини лъчи. Дългото излагане на тези лъчи може да увреди светлочувствителните клетки в ретината и да причини макулна дегенерация. Помислете само колко време прекарваме пред екраните на компютъра или смартфона. Никак не е малко. Още, щом започнах да нося очилата Eagle Eyes, усетих разликата. Вече не усещам онова потрепване в очите след часове напрегнато взиране. Зрението ми не е замъглено. Омекотяват блясъка на компютърния екран и дават по-добър контраст, докато работя. Нося лещи и по цял ден работя на компютър. Очите ми се уморяват, но откакто нося очилата Eagle Eyes Digitech, очите ми не се напрягат толкова много. Животът на всички ни вече тече онлайн. Запазваме час за преглед, проверяваме си пощата, банкираме, общуваме с приятели и роднини. За всички тези случаи стъклата за компютър са идеални. Слънцезащитните стъкла Eagle Eyes предпазват очите ми, когато съм навън. Денят ми продължава до късно, но стъклата Night Light ми помагат да шофирам по-спокойно през нощта. Денонощна защита и подобрение на зрението с 3 различни стъкла за всякакви условия. По цял ден съм в движение. Когато нещо се промени, аз съм готова. Добре изглежда, нали? А най-хубавото е, че просто поставяш стъклата и готово. Обожавам ги. Виждам онези хора на плажа, слънцето е точно зад тях. Трудно би ги видял от блясъка на океана. С обикновени очила това би било невъзможно. Веднага усетих разликата. След 8-10 часа работа на компютър, очите ми не бяха уморени както обикновенно. Статистиката сочи, че най-опасно е шофирането по здрач, на разсъмване или през нощта. Въпреки че нощно време шофираме много по-малко, катастрофите са много повече. Объркващи светлини, опасни от блясъци, неприятни светлинни пръстени – всичко това ни пречи да виждаме ясно. Но в тези условия вече можете да виждате по-добре, отколкото сте си представили. Просто поставете стъклата Night Light на рамката. С антирефлексното си покритие те са проектирани да повишат контраста и да осигурят поразителна яснота в ситуации на слаба осветеност. Някои производители на очила филтрират от блясъците с обикновени отсветени стъкла, но много от тях намаляват количеството светлина, което достига до очите ви. Многопластовите антирефлексни стъкла с специално покритие на Eagle Eyes ефективно филтрират ярките от блясъци и спират сините лъчи, но същевременно позволяват на светлината да достигне до очите ви. Харесва ми гледката. Всичко изглежда прекрасно. Страхотни са. Невероятно! Всичко е толкова ясно. Убедихте ме. Все едно очите ти си вземат вана. Успокояват те някакси. Употребата им е лесна и са леки. Супер! Виждам много по-добре. Не си присвивам очите. Изобщо не ми блести. Тези очила са върхът. 3 в 1. Страхотна идея. За 3 чифта очила може да похарчите над 400 лева. Но ако се обадите сега, ще получите новите Eagle Eyes SuperSight 3 в 1 с фиксирани стъкла за пред компютъра, поляризирани слънцезащитни стъкла и стъкла за през нощта на специалната цена от 119 лева. Но това не е всичко. Поръчайте сега и ще получите този удобен кълъв и микрофиберна турбичка, които да предпазят очилата ви, за да сте готови за всяко време на денонощието. Ще получите безплатно и Eagle Eyes комплект за почистване, който съдържа ионизиран спрей срещу мъгла, микрофиберна кърпичка и удобен ключодържател с отверка. А за тези, които обичат да спортуват, сме добавили нашите 2 приспособления. Просто ги поставете на дръжките и очилата ви няма да мръднат. Не чакайте, обадете се сега на телефон 02
437-2277 и поръчайте вашите Eagle Eyes Super Sight 3 в 1 на достъпната цена от 119 лева. 3 вида очила в една рамка, само за 119 лева. На това му се казва добра сделка. Посетете и нашия уебсайт tvboutique.bg. Още едно изключително предложение от TV Boutique.